Школата за древни тайни ще бъде нещо изключително необикновено, защото дава истинското божествено познание. Приятели, искате ли да станете част от този свят на древното познание? Да научите законите и тайните му? Да получите силата, за да приложите това познание? Тогава школата за древни тайни е вашата възможност. Запишете се още сега. Станете част от божествените лечители, които помагат на хората и допринасят светлината в този свят да продължи да расте. София, 30 март, Интер Експо Център.